И така, здравейте хора, днес ще играем в мобайл. Добре ще в новият ми клип. Напомням ви, че може да се абонирате за канала към банката, да не пропускате още такива яки видеа и да ударите мощно лайк на клипа. Не съм качвал на FIFA Mobile, защото като цяло бях подготвил един-два клипа и аз ги качих, но YouTube ги премахна, което е много тъпо. Днес ми премахна един на Майнкрафт, който трябваше да го кача на третия епизод от сезона и не ми позволи, което е много тъпо. Но ще го правим това някой друг ден. В отбора ми, както виждате, са и 3 оверал. И онзи ден имам две нови допълнения. Левандовски 10-4 оверал и Гулит 10 оверал. Също така и при Бербатов тук имаме един дует. И като цяло ще започнем да играем. Първо ще стъкаме на върх атак, после един матч. Забравяйте, че може да се абонирате и за каналът на BD Gamer, който също така качва видеа. Като той не снима клипи, не му се получи. Не знам защо не си на двамата не се получава. Пича има Белингам 98 отбора. Добре. Open disconnected. Това беше много тъпо. Между другото, нали аз преди това снимах видео. Ето за това, нали да пробвам всичко окей ли е. И излезна, че е окей, обаче там бях вкарал някакви много яки голове. От яки разберете от центъра. Но не ги бях вкарал на върс атак, а в матч. И не знам защо следя. И не знам дали ще мога да успея да... Майко мила, аз... В принцип така обичам да получа да пробвам, но... Ето, както видяхте от игра. Какво ще я да казвам? Да, ще се опитам да сложа кадри на голът на Левандовски или на Бербатов на един от двамата. Защото все пак гола на Левандовски беше брутален. Но ще помисля кой от двата ще сложа. Супер. Първо, нали, си разгледаваме с това и после матч. Искам да ви благодаря за 10 абоната, които вие ми предоставихте. Клипът ще около 10-15 минути. Няма да... Нали да... бързаме. Опонентът ми... това... Много се беше ниска на компликация. Малко тъпо, но... Добре. Сега влизаме на head to head и пускаме един матч да изиграем. Като цяло, както казах в миналия или по-миналия клип, че качеството няма да е много добро, ако играя на Minecraft или Fortnite. Ами на мобайл игри качеството ще е възможно най-хубаво. Клиповете ги пускам да са на по 2К или 4К. Да може да си ги пускате. Така че може да ги гледате и на хубаво качество. Особено по този на FIFA ще е на хубаво. Да започна и лагова, което малко ме притеснява. Добре, ето Левандовски. Това е мета. Между другото, в първия ми опит, нали, за този клип, матч завърши 3-2, като опонент ми първоначално не играше силно и то въобще.
играеш си нормално. И първото по време той не ми вкара гол, но второто той разцепи панели. Добре, за хората, които искат да играят с мен, може да си напишете долу в коментарите името и да играем. Защо въобще го пробвах. По-натам ще има и стримове на FIFA Mobile и на почти всяка друга игра. Minecraft задължително. Но не се знае точно кога ще е, а и ако някой знае как си мисля да си прехвърля или споделя акаунта от телефон към компютър. Ако някой знае да го напише в коментарите, защото аз не знам. И като цяло заради това си няма телефон, защото от компютър нямам акаунт. Гейминг акаунт, нали? Аз имам акаунт. Но от него не мога да качвам. Защото, нали, това си е моя акаунт и няма да го оставя. А и все пак, горе-долу добре трябва да се развива, така че... Но, в принцип на мен ми напред, че има два акаунта, но не ми се иска. Единият ще е за влогове, със сигурност на този телефон, а другият ще е за гейминг. Ако може да вкараме поне един гол, ще е супер. David Gamer също играе в Mobile и може би той ще снима. С него си направихме Minecraft сервер, но аз снимах и изведнъж на 20 минути път спря. И аз не съм видял и ние си играхме още 10-15-20 минути. Първоначално мислех да го направя на лайв, обаче се отказах. И той няма да беше на лайфа, че ще може би да спре. Леван... Какво? Какво? Да, това не разбрах какво беше, който ден. Хоп, бърбо. Ей, това е фал. Мисля, че шансът ни да вкараме гол е минимален. Това. Какъв е това гула на Барбатов? 4 звезди тук. Креско в момента ми звънка. Трябва да играем. Окей, и... Ще спробвам да направя нещо, защото принципно се знае, че няма да стане. Нали, това да вкараме гол, но нека да видим. Не, никакъв шанс. Окей, горе-долу може да върши матча. Аз не мисля, че съм играл както трябва. Ами, това беше всичко от мен за този клип, хора. Надявам се ви е харесал. Дайте един лайк и се абонирайте за канала. Така ще подкрепите мен и канала. Чао!